Фрутмания предлага вълнуващ нов начин по-лесно да получите най-доброто от плодовете и зеленчуците всеки ден. Тези единствени по рода си готови за пиене напитки се продават в уникален формат и стрел. Фрутмания осигурява 5 порции плодове и зеленчуци в една порция от по-малко от 3 течни унции. Всяка порция съдържа 2 порции плодове и 3 порции зеленчуци, както и 5 грама фибри, 20% от препоръчителната дневна доза. Всяка порция Фрутмания се продава в уникален, почти нечуплив пластмасов флакон, който може да бъде лесно транспортиран в куфарчето или в чантата ви и може да се консумира само на няколко глътки. Фрутмания е устойчив на топлина и студ, така че флаконите могат да се съхраняват в превозно средство за хранене в движение. Фрутмания е напълно натурален, без мазнини, без глутен, холестерол, без лактоза, консерванти и съдържа по-малко от 100 калории на порция. Фрутмания е на разположение в 6 вкусни аромата. Абонирайте се за www.youtube.com Новоспорт, канал за актуализации на продукта.